Черният петък е буквално самоубийствена тактика, която повечето бизнеси правят, защото не знаят по-добре. Естествено, тя има един основен плюс, че взимаме пари тук и сега, но най-големият минус в дългосрочен план е, че ние учиме крайния потребител, нашия клиент, нашия перфектен клиент да чака за намаления. И за това той след това няма да купи от нас, а ще чака кога нещо е намалено, кога нещо е на по-добра цена, кога нещо е на далавера. И по този начин ние се състезаваме към дъното с други хора, които правят това с нас. Тази тактика е подходяща за някои големи магазини, които боряват с много ниски маржове, но пък компенсират с големи обороти и големи обеми. Но когато сте малък бизнес, особено когато сте под 1 милион, това няма да работи добре за вас. Защо? Защото учейки крайния потребител да чака намаления, да чака най-добрата оферта, крайният потребител е фокусиран върху цената, а не върху стойността, която давате. Но как може да предотвратим това нещо? Първото нещо е да станем предприемачи, т.е. да мислим като истински предприемачи. Има 3 нива на мислене на предприемачите и първото ниво е тактическо ниво. Това е бизнес тактика. Следващото ниво е стратегическо ниво. Тактиките са част от стратегически план, от по-голяма стратегия. Една стратегия може да има хиляди тактики. И накрая, след стратегическото ниво, най-високото ниво е визионерското ниво. Каква е визията за бизнеса, каква е посоката, каква е стойността в дългосрочен план, която искаме да дадем на перфектния ни клиент, и това със сигурност за повечето от вас и аз включително не е да е по-добра цената. Това могат да си го позволят големите вериги, големите бизнеси, които работят с огромни обеми. Но за тези от нас, които сме по-малки от това, е много по-адекватно да се фокусираме върху стойността, защото има стойност, има и цена. И вместо да се опитвате да намалите още цената, се опитвайте да вдигнете стойността. Така че тези слушалки, които намалявате на 20% или 30, 40, 50% за черния петък, може да ги давате като подарък за някой, който си купи телефон или някакъв по-скъп продукт. Тази книга, която продавате на половин цена на черния петък, може да подарявате към ваше онлайн обучение, защото цената на книгата ви е излязла 3-4 лева, докато цената на обучението е 97 лева. И вместо да продадете книгата за 10 лева и да рекламирате, когато всички други рекламират по време на черния петък и да спечелите 2-3 лева от нея, вие подслаждате друга ваша оферта и това ви струва само 3 лева, но в главата на крайния потребител това е 20 лева или 25 лева или колкото е цената на книгата. Така че мислете по-скоро не как да намалите цената, а как да дадете повече от вас. И това нещо вчера ми се случи, когато си пазарувах в един магазин. Купувах си неща за каране на коли, купувах си ръкавици, купувах си обувки за каране на кола на писта и така нататък. И накрая, най-накрая, сметката ми беше около 5-600 лева и накрая видях, че имаше ръкавици за сменяне на гуми. Тоест ръкавици, които са по-скоро монтьорски ръкавици за механици, и казах, аз ще си взема и едни такива ръкавици и попитах колко е цената. Човека ми каза, че цената е 60 лева на ръкавиците и си казах, сега дам 60 лева за ръкавици, за които сменям гуми, при положение, че от бензиностанцията мога да си взема ръкавици, които са 5 лева. Няма смисъл, само защото на тях пише Sparco и е марката. И беше много интересно, защото накрая, когато затваряше поръчката човека и стойността на общата ми покупка, просто си взех едни ръкавици и едни обувки за каране на кола, бутушки, беше 600 лева и той ми каза, без изобщо да питам за това нещо. Той каза, ще направя 10% намаление. И окей, супер жест. Обаче, това е грешният начин, това е грешната тактика, защото аз казах, окей, супер беше. И аз бях впечатлен между 1 и 2 от 10. Но ако той ми беше подарил тези ръкавици, които пак струват 60 лева, а него тези ръкавици най-вероятно му излизат 20 или 30 лева и ги продава за 60. Т.е. той щеше да спечели повече пари и да ме впечатли 10 от 10, не 10 от 10, но 9 от 10, ако ми беше подарил тези ръкавици. Така че никога не мислете за това как да намаляте цената, за да правите по-голям обем, защото така се биете с другите хора към дъното. Мислете как да дадете повече на хората. И никога не забравяйте, ръка, която дава, никога не обеднява. Желая ви успех в бизнеса!